Здравейте! Сега ще ви покажа как да си направите Iron Golem. Ето го с зад мене. Ето. Дай ми листата. Така. Сега и тиклата тия дади. Така, пази се. Така. И сега първо ви трябват железни блокове. Те се правят ето така. Ето, тук се получава железен блок. Вземате го. 4 ще ви е нужен. Така, но остатъка на мен аз го прибирам. И сега правите. Ето, чакайте, ще изляза. Айде, тук ще го направя. Така, така, така. Така и така. Значи, слагате едно копче така. Второ, трябва да се получат така две. И след това от едната страна слагате като за ръка, да се получи така. Може първо и от другата страна, няма значение. След това слагате от другата страна. И щом се получи ето така, взимате тиклата и я слагате отгоре. И е готов. Ето го, Iron Golem. Това е примерно, ето сега ще спална 10 зомбита и той ще ги убие. Спално зомби 10. Ето спалнах 10 зомбита. Ще излетете да гледате от високо. И ето как той за 0 време ги убива. Ето как бързо свърши работата. Тези не ги виждали. Ето го. Уби го. Така. И това беше от нас за как се прави Iron Golem. До скоро!